Когато си решил да станеш влогър, обаче си снимаш вертикално вместо хоризонтално, защото до момента си фен само на социалните мрежи. Добро утро! Денят е 23 януари 2025. Направих любимия си шейк, вече мента и шоколад, който 2 години избягвах, незнайно защо. Но както навиците, така и вкусовите рецептори, така всичко в живота се променя. И аз усещам, че имам нужда от тази промяна. Започвам това с идеята за повече свобода, защото все повече осъзнавам, че не искам да бъда човек, който работи на заплата от 9 до 5. Искам да работя за себе си. Искам да карвам пари от това, което ме прави щастлива. Искам начинът ми на живот да принася с финансова свобода. През изминалия декември на 24-та започнах с финансов брънч, а сега чета финансова книга. И съм супер мотивирана да стартирам нещо, което обмислям от дълго време, но сякаш като всяко ново начинание не ни стиска да започнем. Или се притесняваме, или смятаме, че няма да е това, което хората търсят, няма да е перфектно, непрекъснато си намираме кусури, някакви наши вътрешни граници ни спират. Това искам да дам пример на хората, които мечтаят, които имат мечти, но нямат смелост да започнат да действат по тях, защото много често хора с потенциал ги пречупват точно това, липсата на действие, търсейки мотивация, която мотивация и идеи без да започнеш няма да дойдат. Мотивацията е просто мит, някакво състояние, което усещаме първоначално, когато сме в еуфория и ентусиазирани за каквото и да било, дали ще е за отслабване, дали ще е на новата работа или ходене на фитнес, добро хранене, четене на книги и така нататък. Моята идея е малко по малко да стъпка по стъпка да постигна целта си, просто да бъда постоянна, да не търся обем, но да намеря своя път към по-добър живот, към лична свобода, физическа и психическа, повече време за семейството ми и, както казах, какво по-хубаво от грижата за себе си, да ти помага и финансово в твоето израстване и да даваш добър пример както на децата си, така и на околните, че няма нищо страшно и че този живот е един и че трябва да го живеем и че много често, страхувайки се от провала, не излизайки от зоната си на комфорта, не предприемайки нищо, ние знаем какво ще се случи, но не знаем, ако все пак предприемем действие, какво ще получим и че много често, отказвайки се да получим по-различно от най-доброто, ние го получаваме. Аз си записвам все пак видеа, не знам дали ще видят бял свят, но все пак държа да отбележа. 2 февруари сме, неделя, тъкмо се прибираме от село в София, надявам се за последен път, защото аз съм много решена да се върнем в село и да оставим големия град. Виждам потенциала, виждам ползите. Всъщност виждам повече ползи и само ползи. И не виждам негативи. Тъй, че ще разказвам съвсем скоро още повече. Някои ще бъдат шокирани и изненадани. Не е решение, което взех тая вечер. Просто беше необходимо време да бъде осъзнато, да олегне и да спра, да чакам точния момент, който може и да не дойде, а да взема да действам, защото общо взето всичко се свежда до действие. Ето ме отново. Да се случват. Вече информирах занималнията на ЦЕЗИ. Решението е взето. Днес е понеделник, 3 февруари. Края на първия срок. Радвам се, че предприехме действие. След 10 години в София да решим да се върнем обратно на село. Виждам възможност във всяка една ситуация, било тя дори негативна, даже още повече в негативните, защото негативите са най-добрият ни учител. Препъникамъчето е най-добрият ни учител. И затова не трябва да се обезкуражаваме, когато ни е трудно, когато като че ли всичко се обръща срещу нас. Просто
трябва да си следваме целите и мечтите и да бъдем постоянни. И скоро ще сме на село. Колкото до YouTube канала, това видео е супер емоционално и спонтанно, просто защото искам да говоря, искам да разказвам на повече хора извън Инстаграм, да споделям, че е възможно човек да следва мечтите си, дам малко кураж на хора, които може би са в същото положение и се замислят. Създам общност от хора, с които аз да си комуникирам по темите, които мен ме вълнуват, през които преминавам, през които може би и вие преминавате, не знам. Но просто така го усещам вътрешно, имам нещо като вътрешно усещане, че трябва и искам да го направя и не искам повече да го отлагам. И искам да продължа да горя в огъня, който съм в момента и с нещата, които ме палят. Скоро ще запиша и видео, в което да се представя коя съм, какво съм, защо съм. Качвам ежеседмично по едно кратко видео, в което да ви разкажа за себе си, да ви въвлека и се надявам да ви е интересно. Вече до следващото видео. Да вметна, че искам да е напълно естествено, не искам да е напудрено, не искам да е нереално, не искам филтри, просто да покажа реалния живот, какво всъщност се случва и как е важно как го приемаме по-скоро. Знам, че съм напълно боса в YouTube. YouTube за мен беше в началото единствено Леля Виоана Йоко, които видеа ми бяха интересни. Аз влизам и ползвам YouTube заради нея. Но все повече се нахъсвам и виждам, че има хора, заради които си заслужава да споделяш, да даваш пример от реалния си живот. Това исках да споделя, че реално аз нямам никакво понятие за сглабяне на видеа, за някакви готини интрота и такива неща. Но всичко се учи. Стига само да имаш желание и да осъзнаваш, че най-големият ти актив е точно умението да учиш нови неща.